Мадин, отказвам се от тебе. Вижте, най-модерната прическа в днешно време. Така, автобуса закъса малко. Да и там са ми гумите за колата, както ще си. Айде. Ето за това ви говоря. Звъним на път на помощ, както виждате. Това е Линда. Два часа за да тълят една гайка. Това чакаме. Съжалявам, аз съм цвят сирен. Е, за теб станаха това ножа. Добри танцорки. Хапваме стабилно. Може да има басейна, ехе! Затворене! Да! На меден месец сме! Мали се оттам, ма. Време да се къпим. Да се събудим, какво да се направим? Етаж да е бутим, бе, но си зле! Линда, много си зле! Гримът сега ще остане на гъс! Айде, кажа, че... Ади и Вена се разхождат. Тя ще дойде да им помогне да бъдат. Айде, бе, зре! Айде, бе, бе, бе! Айде, бе, бе, бе! Айде, бе, бе, бе! Айде, бе, бе! Хората се оплашиха от жаба. Тя е във водата. Има жаба във водата. Да не се притеснявате, басейна като цяло е много чист. Като цяло, хора, това е жабата, от която почти всички се оплашиха. Тук. Това са оплашените хорица. Ето я там на черното. Уоу. Когато окуражават някои хора. Убиват господин Виктор. Какво ще кажете, господин Виктори? Леле, ми вода в куса. Леле. Още един път напъска, ще ми посадя това с курто. Усети са. Линда, дай. Дай камерата. Мама, ти... Не писувай клип. Линда, Линда, направим зле да готвам. За нищо. О, не бурле. Да, кацал се тръгвам. Ай, ходим. Аз не искам да се скрием, аз не мога да се скрията. И мислим, ни забавте. Ти ще ли, защо? Ми трябва. Айде. Лони! Излизай, що от утре не... Нали? Имам уши, а? Имам уши. Имам хлор в ушите и в устата и в носите. Да, всякъде. О! Откъде? А, да. Приятно ли? За ключи, бе? Няма ключ. Просто, я, такова е надолу. Надолу, не нагоре, да. Абе, не е затворено, не виждаш ли? Не е надолу. Кой е надолу? Тата не може да стреля. Его бе надолу. Не е, тая не е такава, тая е най-обикновена врата. Аз кацяло. Май да му защипиш някой час. Кацяло, аз го държа заключен. А, ай, айде бе, отваряме. Абе, какво правиш? Оле, то се долу да отвори си и пак затвори. Дори не си правил сия за теб.
нещо. Кажи ми се, как го направи това сега? Не знам, дай си стучинка. Младе, не спиш на земята. Дай си стучинка! Не, аз пълна земята. Не става с... А. Дай, дай, отваря. Значи така, хора, не напитайте какво прави това тук. Какво? Що го спиш така? Тръжда от терасата за Бога. Чакай. Да не те бърка, върши работа. Върши работа, поне няма че влизат на пол. Моля ли така някой някой забеляза това вика какво? Ой, да падна! Какво бе? Падна. Защо са разчупени всички неща? Какво сте правили всичко? Аз се премотната ти изба. Харесва ли ви аутфита ми? О, уникален. Направо. С пижама, мачкана, с клин, чорапи и... Не, аз съм с къска. И даже с черно помазене. Няма че пречи на вратата. Идеално. Тя се тръгна като цяло. Тя се тръгна за ключа. Стига ни, ама тя няма ключ. Да, тя накрая се тръгна. Айде, младиш, че кажа как се тръгна. Айде, прескочим песен на терасата, да влезем там. Да прибия, честно ти казвам. А, повярвай, не си много ще. Айде, бе! Отвори тъпата врата! Все. Какво става тук, бе? Вижте тази хубава подлочина. Те са на терасата и напускаш има тайна мисия. Те тук също имат нещо тайно. Оу! Значи хора, това беше всичко за днес. До утре! Къде е Ейш? Как я взе? Как я взе? Аз ми възнамерявам да пробвам. Ясно. Маделе, не изглежда вкусно, защото питам и тук еш тогава ще... Полекай. Да. Може да умреш. Ууу, стига би! Ще поборам. Гурко ще бъде. Браво, какво ще бъде? Ако нещо такова ми се стигнето, веднага ми излизам пъпки. После никога не съм виждала земля, не съм да виждала. Да. Винаги имаш тук в този трагичен вид, спаднах в криза. Значи сега сме във втора зала, ще отгледаме Марти. Не, говоря на зрителите на Дисплейн, стъдете така приятели. Ходихме, че ме кой на Мерни. Но аз забрех камерата, за не знам си кой път вече. И какво стана? Връщам се. Какво стана? Няма. Те не знаят къде са и не могат да ми обяснят. И сега дойдох при Лука и Ява. Да гледам Марти. Имам младенчо как мало чареш. Купих ми с чареши от пазара. Да, 1.20. Чареши. Плюс малко плюнка от младен. Марти, я повтори сега. Искате надолу камера. Аз ти помня какво казах. Ми напълах тъпият шофьор! Ще взимат малките, ще ми взимат малките! Ма не, няма да ги кара той! А кой ще ги кара? Страх! Дони! Нали казаха с коли, бе! Страх! Аз ти мога, аз ти кара! Помоли Дони да те взима! Моля! Значи не искаш нас! Моля да кипич! Стига си ма! Така сега като всеки влогър, да покажем какво ще ядем. Видно е също ще ли ти? Да! Вау! Това младен си взе и горис с пили. Моето не е вкусно. Да. Трилце! И тук има вина. Имаме 2 часа и половина до следващия танц. Да, в момента е 5, ние играем в 7:30. Страхотно. Аз съм тъп, бе. Сега да не съм тъп, бе. Аз съм тъп, бе. Сега ще пив, да? Продуктът го позиционира, дигни малко водата. Белисима, for every day, table water. Да. Твоята... И моята е такава, от лавката до залата. Тук има още един човек, като този в Пловдив, но този по-хубав. Вижте какъв е симпатяга. Оу.
Ох, как ми смърди тук. Направо добре, че камерата ни приема аромати. Ще ви стане лоши, хора. Ти ли предна? Карат се. Това е екскали, какво? Екскаливор. Тук го е забил оня. Как? Кой го е забил? Артур. Артур. Той тук... го е извадил, не го е забил. Ми, кой го е забил? Ами не знам. Ми добре, не Артур от тук го извадил, после го е сложил за атракция. До него има празен бижутерски магазин. Що пак не? Ето входа на Екскаливор. Сигурно крал Артур вътре да чака да те поощри, ще го извадиш. Той явно е някакъв бар. Ути, и тука за Сава ни изгониха, лоша реклама правим на магазина. Да, казаха ни, извинете момичета, имаме обедна почивка, моля ви. Тоест, накратко... Накратко, тръгвайте си ми пуснем от вас. Тръгвайте си, че искаме да пускаме. Точно те. Ма там, че го знаем, не знам, дайте да учим някъде. Дайте да татъка. Какви сме както хора, които виждам са съседни. Що ако не можеш така съседни, нямаш да има някой. Дали? Ми те повече деца учат. Да бе. Еми да. Само да ви кажа, хора, че в Хасково на всеки 5 минути се среща фреш бар, така че спокойно. Тото сград толкова скучен. И там е билярд. Опътвам хората, ако решат да ходят някой ден в Хасково. Ето, ето! Карта на Хасково. Който ще дойде да се разгледа и по-обобщено. Това не е на Хасково. Та ли? Това е на област Хасково. А! Ето го Хасково. О, ми извинете. Ето тук ни е хотела някъде. Ей там, да. Ние в момента сме, ето тук. Хотела ни е където на Младен пръста. Смятате ли го? Половин час път от хотела до Хасково. А, ето е карта на Хасково, ето! Какво ми казвате, че няма? Хора 31 градуса едно. 31 градуса. В Търново е 28 и са на басейн хората. Ние тук се припичаме като колски пак. Това е някаква сладкарница, не знаем каква. Сега сме малко тайни. О, тук ми харесва, дайте да дим. Сега трябва да не знам какво означава. Тук ми има така. Ма Рафаил, олеле. О, майко. За храна. Всичко си трябва. Ще има брауни. Никът наава изкуствените брауни, къде ти ги яди. Моля колко баклави. Момче, вкусно. Има сармаз, много шанфа с такова. Дайте да си взема различни шанфа. Напоен. Усещаш го, нали? Аз си взема шоколадов крем. О, така много ми хареса. Я гледай тук, че правим за канала рекламация. Дайте ни мъсъща, какво говорят, какво ни глупости говорят. Вижте. Вижте, прилисти. Искам да вземем едно такова. Много вкусно, виж. Колко стар, може на колко стар? Но тук седаш по стълбичките и там долу. И там е манчетето Алонка. Тук са седалките. Ето. Ето, те и тук също се вижда. Лони! Тъй младен ще яде брауни, аз ще имам шоколадов крем, ама някакви топчета кокосови. Лони, какво? Тя ще яде някакъв плодов крем. Всички различно. Я да питам кремче, много вкусно. Ето я Ава. Ава вече те има, колкото и да не ти се иска. Аз си изядох първа. И знаете ли, че и тия неща и тук ги прави, ръката жена сама ги прави. Всеки ден, няколко пъти. Много вкусно, да дойдете. Как се казваш? Той просто няма думи от този апетит. Как се казваш? Асе. Не, бе, не чи. В Хаски има много, Бакалиш има много турци. Значи програмата е част спомня на след, следва да програмата. Наистина ли? Айде, младене, ставай си оплющя. Ваша гледка!
Ай, тръгвай, аз така. Нали си моден дизайнер, бе? Да, чакай, добре. Пример за подръкание. Фурса! Оу. Значи хора, погледнете сега. Какво да правите? Зоки... Какво да прави, бе? Ами, исках да ти кажа, само да си ми скинал задника, ще припие, то се затвори в това. Значи хора, покапах се с... Кое се покапах днеска? Това беше... А, това беше с браунито. Просто не съм аз, ако не се отцапам. Не във всеки вълк имаме отцапване просто. Прагвани война. Ти е лучи. Ти е лучи. Бързо в хиполента бягайте. Линда, какво правиш ми?